Моята реакция беше, защото вие позволихте, господин председател, на колега от нашите политически опоненти, си позволява да прави оценки на лявата страна на залата. Комунисти и така нататък. Ама, уважаеми колеги, по статистическа информация към 80 на 100 от вашите чинове тук са бивши чинове на БКП. И аз възразих, защото аз уважавам държавните институции и споменах господин премиера, който е бил активен член на БКП, а вие го обиждате. Аз съм възмутен. Вие господин нямате Гечев. Право да обиждате премиера. Господин Гечев, премиера е институция. Може ли да се обърнете към мен? Да. Защото това е, да. Господин Гечев, това така, е... Не позволявайте да обиждат партията, с която са свързани 80 на 100. Вие сте свързан и премиера. Това не е добре. Аз възразявам и искам да се намесвате винаги, когато обиждат премиера и цялото ръководство на парламента и на парламентарната ви група. Така че по-скромно и по-спокойно. Стремя се. Благодаря ви, господин Гечев. Господин Генов, заповядайте. Разочаровате ме малко, но продължаваме. Заповядайте, уважаеми господин Генов. Да, по начина на водене, колега, не искам да разочаровам председател в същия. Господин Христов, тук преди малко от тази трибуна един колега каза, че някой, който не излиза на трибуната и говори от залата, води до някаква пошлост в поведението на народните представители в това събрание. И аз ви предлагам да отстраните господин Манев от това заседание при първото му обаждане от място. Защото заедно с моя приятел Лъчо, го гледам, че го няма, те са така едни от най-активните, не от тази трибуна, а от място. И така, че предлагам ви при първо него нарушение за думи, казани от това място, вие да вземете съответните мерки, защото аз не знам дали разбрахте подтекста от деви, но той поиска и вашата оставка. Така че влезте в ролята на първи сред равни, упражнете правилника, а пък аз за комунистите не искам да коментирам. Господин Гечев при мен беше достатъчно изчерпателен, така че не обиждайте премиера на Република България. Призовавам ви, колеги. Моля ви от сърце. Благодаря ви, господин Генов. Не слинете.